На 9 ноември от 18 часа жителите и гостите на Благоев град ще имат възможност да се докоснат до творческия поглед на Сашо Стоицов, куратор на изложбата. Експозицията е в две части – архивни снимки и произведения от колекцията. В арт-проявата участие ще вземат много млади автори. Изложбата показва реални промени в изкуството в България от 1988 година и сега. Изложбата е огледало на експозицията 11 ноември 1988, проведена преди 30 години в Благоевград. Сегашната изложба ще представи на голям екран прожекция на оригиналния каталог на изложбата 11 ноември 1988, който беше представен на откриването през 1988 година, уточняват организаторите. Втората част на изложбата е съвремието последните пет години. В този панел ще бъдат представени снимки и видеа от събитията Реката, Пленер, Стаички, Екофестивал, Видеофестивал. Колекцията събрана от тези прояви е една от най-разнообразните и качествени в България.